Как започна в системата на МВР? Еми, бех локомотив машинист. И оттам вече се кандидирах за МВР. Коя година стана това? 70-та година. Едва ли има някой от по-възрастните шофьори в Пиринския край, който да не си спомня за някогашния катаджия старшина Стефан Паруски. На 20 години, от 1970 до 1991, той е неизменно по пътните артерии в общините Благоевград и Симитли. Автоконтролерът много бързо се утвърждава като строг и безкомпромисен към нарушителите на пътя. Всяко начало е трудно, значи. Но постепенно се навлиза в работа и човек привикне. Откъде идваха най-вече трудностите? От какъв характер бяха? Характер е про това, че да се взима отношение, да санкционираш, да глобяваш. Това е. Постепенно го преодоля това притеснение? Продължение на процес на работа се привиква. Старшина Паруски започва с мотоциклет и през цялото време до пенсионирането си е с мотор. Управлява един от петте мотоциклета на КАД в региона. Най-натоварени по думите му по негово време са участъкът, минаващ през прохода Предела и главният път София Кулата. Как оценяваш пътната обстановка сега? Пътната обстановка сега е много напрегната на такова начин. Интензивно движение, много моторни превозни средства. Преди малко като идвахме, видяхме и нарушител веднага от колата. Защо според тебе са толкова по-чести нарушенията сега? Хората нямат страх или? Не, че нямат страх, но няма съзнание. Дисциплина няма в самия водач. Той, ако е на съзнание, не трябва да нарушава. Пред нашия екип тук са прави нарушения. За превишена скорост, откъде идват така, откъде идва най-вече подтика за да се извършва това нарушение? Мощните автомобили, които карат сега? От вносните автомобили, хубавите автомобили, те са скоростни, развиват голема скорост, така. Откъде идват най-вече трудностите за твоите колеги сега, които работят? Трудностите имат сега хубава техника, имат такова. Бързо подвижни са, няма такова. Хубави коли имат сега. Мотоциклети хубави, скоростни. Да. Така че сега трудностите трябва да са по-малко в сравнение с някога? Изобщо няма трудности сега. Само на тебе работа и толкова са. Едно време как се оправяхте с оскъдната техника, която имахте? Еми от началото беше много скъдна. С хронометри работехме, скоростомери, после внедаха и после влезаха радарите. Да. От началото с хронометър или скоростомер имаше. Ако всички работехме. Мериш 50 метра на 100 метра, стълбове, електрически, това не е било ориентирано, значи, за скорост. Но имаше и респект. Не смееше да се кара бързо, като да видя пътя, намаля на веднага, пресветката, фарове, всичко. Не е такова. Преди всичко, Паруски за мен е един много добър човек. Такова впечатление в моето съзнание е оставил. Това беше човек, който в съзнанието на хората предизвикваше усещане, че това е идеалният тип катаджия, да го наречеме по-граждански, както е известно, понятието. Той беше човек, който се стремеше непрекъснато да помага на хората и да се стреми да е безопасно движението. Спомням си любопитен случай, когато аз дадох предимство на една пешеходна пътека тип зебра и една възрастна жена се колебаеше дали да тръгне и аз, изчаквайки тя да тръгне по пътеката, предизвиках задръстване. Така или иначе, след събитието, старшина Паруски ме упъти в тази посока, като каза, че въобще не трябва да се плаши един водач от това, че ще наруши предимство на пешеходица, когато той се движи бавно по пътеката и е нерешителен.
Сега как ще си обясниш факта и как според тебе можем да си го обясним факта, че много хора, които нямат книжки, се хващат, че карат коли, също така много хора след употреба на алкохол, това посочат всеки месец статистиките, които КАТ изважда? За алкохола вече няма прошка, то се вземаха строги мерки. Няма такова лишаване на право тебе и това е, да му се отнеме свидетелството. Поне за, може би за вечно, значи. Не може да блъска човека на пешеходната пътека и да, такова, да търси връзки, да се оправя и това е, значи. Няма. Само така могат да се оправят според теб, да, нещата и да се стреснат останалите. Само за назидание. Тебе строги мерки да се стресне на другите водачи. А иначе, за какви е неправоспособни, малки деца, това са виновни родителите. Не може той да знае, че колата му за мала сина и да си мълчи, значи. После като го хванат, ходатайства, търсят връзки да се оправдават и това е. Детето, но той го научил да кара детето, не е такова. Да. Сега като говорим за така ходатайства, искам да те върна отново към миналото, когато ти си бил служител. Случвало ли ти се да ходатайстват пред теб за някого? Не случило се, даже съм вземал 200 лева пари, ги описвам с акта и началника, доцент Стоев, полковника, ми казва, бе, старшина, защо не си ги вземеш парите? Не, да върват към държавния бюджет, това е, предлагат ми, за алкохол беше, от Симитея беше гражданин, не мога да си спомня името, 200 лева бакнота ми ги описвам и ги прикачам към акта, това е, няма така. Старшина Паруски дълго години е бил ваш подчинен. Какъв служител беше той? За старшина Паруски човек може да каже много хубави неща. И винаги може да казва хубави неща, тъй като човек, който беше отдал изцяло своя живот в името на полицейската работа, а тогава вече милиционер той, тогава изпълняваше такава длъжност. Човек, който като излезе навън, знае за какво излиза. Трябва да работи, трябва да създава порядък в движението, трябва да бъде безупречен. Имал ли някога някакви наказания по време на 20 годишната си служба или ще го запълним само като награждаван служител с много похвали? В съвместната работа с него той не е наказван от ръководството на пътна полиция. Той винаги е получавал поощрения, награди, тъй като изпълняваше добросъвестно своите задължения. Аз мога да кажа, че той беше човек, който когато излезе на пътя и разговаря с водачите и упомене какво е извършил, той цитира точно члена, който е извършил. Просто беше запомнил определени фрази, които ги ползваше в своята работа и хората оставяха с убеждени, че той действително познава много добре правилника за движение, на закона за движение по пътищата. С това ли успяваше най-вече така да създаде респект у водачите или с други свои качества? Вижте, един служител, за да създаде респект в работата си, той трябва първо да я познава. След като я познава, водачите не могат да го упрекнат в нищо друго, освен да замълчат и да кажат, действително нарушил съм закона и ще си понеса наказанието. А той беше човека, излезе, казва, гражданино, водач, вие сте нарушили член, примерно казвам, 153, който гласи, вие не трябва да спирате на това место. Конкретен беше винаги в своята работа. Може би това му създаваше така и го определяше като един служител, който познава нормативните документи. Случвало ли ти се някога, когато работеше още в системата на МВР, някой да те заплашва, когато го спреш да го санкционираш с по-високостоящи служители? Да, случвало се. Казваш, ще фръкнат пагоните, про това, че му оставаш акта и се, винаги с връзки се оправдават такова. Плашат ли? Плашиха. Сега какво е положението, не знае сега в момента. И сега сигурно продължава тази система. Има си, заплашват с уволнения, с други работи. Ти винаги си бил безкомпромисен? Безкомпромисен, не може да такова. Що ме е нарушил, аз свършвам моята работа, по-нататък да се оправя. Кой може да го оправя, да го оправя. Първо искам да кажа, че Бай Стефан, както аз го наричам, в моите спомени остава като един изключително дисциплиниран служител на МВР.
изключително дисциплиниран и отговорен. Преди да се пенсионира, аз му бех прек началник. Винаги го помня строгост на лицето при осъществявания контрол, с изрядна униформа, обръснат, с лъснати обувки, просто пример за подражание за всички по-млади негови колеги. Предполагам, че голяма част от вас знаете, той беше служител, който така в осъществяването от него контролна дейност ползваше мотоциклет с каската, с поведението, с жестовете, всяваше респект сред участниците в движението и действително отстрани, наблюдавайки го, на човек му доставяше удоволствие да следи неговите действия и винаги съм го сочил като пример за подражание на по-младите колеги, работещи с него, и не само работещи с него. Той си остава едно популярно име в КАТ при областна дирекция полиция Благоевград. Просто служител, с който МВР може и трябва да се гордее. След като излегах пенсия, работих една седмица, без съм почивал и дойдеха, ме замолиха да стана нещатен служител по това в системата и почнах да работя. Значи, в дежурната бях в КАТ, после в Пево Симитлия, оттам до 2006 година. През май месец на постах, значи. Съкратиха ни, приключи договор там. Бех с трудов договор. Продължаваш обаче да изпитваш нетърпимост към нарушителите в движението? Естествено, възмущавам, не може да безснея, значи. Името на старшина Парулски често присъства в медиите по онова време, особено в тогавашния вестник на Министерството на вътрешните работи Народен страж и в Пиринско дело. Някой от тези пожълтели вече от времето страници, той е запазил и в семейния си архив. Прочетохме във вестника и за една интересна история за един спасен от теб човешки живот. Разкажи ни повече за това нещо. Това годината е мога да си спомня точно кое, но беше празник Богородица. Свършаваме смената, втора смена бях. С мотоциклета се прибирам за село, като имах разрешение от началника да се движа с него. И по пътен котол извършам, ако има нещо, ПТБ да се справям, значи, да се обаждам. Мотоциклета беше с НДС радиостанция, всичко. Между Уранова сепарацията на главния път Е-79, много движение интензивно от Петрич, посока София, беше празник. Виждам последния момент, като минавам се, движих доста бързо, на около 150 метра спрех и се връщам, виждам мотоциклета, го видях, че е така, виждам и човека до мотора, връщам се обратно, бездвижен, не може да реагира. Значи. Спирам една, две, три, пет, на шеста кола, има Софийска кола, беше арестацията, колко си спомня, спиеше отзад, шофьора казва, Булка, стани, че старшата от КАТ има нужда от нас, има посадъл човек, качваме, аз му казвам, водиш го в спешница, казва, не старшина, ще трябва вие да карате с мотора напред, аз по вас. Така беше, стигаме в поликлиниката, излиза екип там, поема същия, като го сваляме, повърна и казва лекаря, който беше оказващ помощта, казва, ще остане жив. Щом повърна, спасене е, толкова. Има ли нужда КАТ днес от служители като старшина Парулски? Разбира се, в път на полиция трябва да служат хора, които са се отдали изцяло на тази професия, тъй като тя е благородна, опазва живота и здравето на хората, а той беше един такъв, значи аз пожелавам и на служителите, които сега в момента изпълняват своите задължения, да бъдат като него, безупречни в своята работа и точни в своите действия. В сектор Пътна полиция и служителите от Пътна полиция на територията на цялата област работят отговорни служители, също много дисциплинирани, които с работа си показват, че върват постъпките на един такъв служител, какъвто беше Бай Стефан Барулски.
А твои колеги идват ли да те видят понякога? Връщате ли се назад във времето? Особен началника на ПЕО Симитлия участъка, Борис Баряков, редовно. Идват и колеги. Тук преди три дни идваха, докарахме някакви лекарства, бех поръчал. Идват момчетата, не мога да се оплачам. Да. От служителите, с които заедно си работил в КАД в Благоевград, за кого си запазил най-хубави спомени? Не имам нито един, за един такова. Всички са добри спомени. Аз имам за всички добри спомени. Нема. Всички ме са уважавали. Много от хората, с които разговаряхме, докато подготвяхме предаването, щом чуеха името на старшина Парулски, възкликваха и започваха да разказват истории, случили се с тях или с техни познати, или чути от някого. Така, още повече екипът ни се убеждаваше колко популярен е този човек в региона и каква дирия е оставил след себе си. Еми, той Парулски е емблематична личност за нашия край. Като млад шофьор имах така две срещи с него. Като първата среща се прибирах от Разок, той ме спира при Симитли и вика, документите, давам му ги. Провери ми всичко ми беше наред. И да в крайна сметка вика, момче, ти щом идваш от Разок, не можеш да не си настъпил осевата линия някъде по предел. Ай, вика, като млад шофьор от мен да мине. Довиждане, вика, и всичко хубаво. Това ми беше първата. А втората, пътувах към Симитли и зад мен имаше един македонец и не спира и двамата. Явно ме позна, защото беше някъде 10 дни след първата. И вика, брата, да ще го отнесат перка. И след това вече не съм се срещал с Парулски по пътя. В крайна сметка, старшина Парулски през цялата си трудова кариера се е старал да помага на хората, на движението, на безопасността. И аз пожелавам на младите служители на пътна полиция да следват неговия пример. Предполагам, че на него са приписани и други случки с негативен нюанс. От Танек обаче мисля, че това е пресилено. Чувал ли си някоя невероятна история, която да приписват на теб? Да. Хората говорят много истории за теб. Да, говори се, че от Гоце Делчев до Симитли не може да си ангазил. Беше едно време осва линия, се ползва разделителна линия. И това е, го нахвърлят на мене. Но това е на един бивш наш колега Кардаков, се каза, от град Симитли. Той използва този термин. Това е, значи. Стефан Парулски има две дъщери и внуци. Живее с съпругата си в къщата си в симитлийското село Крупник. От една година прекарва почти цялото си време у дома. Често се връща в спомените към миналото. Служил си през цялото време с мотор. Сега разделяш ли се с мотора на тези години или още използваш такова превозно средство? Еми, за сега карам тук една такова, малко такова скутерче, което ми върши работа до магазина, така си върши работа, поради това, че нещо с краката не съм добре, това е. За толкова години работа в системата на КАТ, през които си бил отличник, награждаван, успя ли да вземеш жилище в Благоевград? С каква пенсия живееш сега? Жилище с всички усилия не можах да взема. Исках гарсонер за децата, поне да си настана. Но това е, не вземах жилище. Но пенсията ми е 150 лева сега. Това е. Това е положението, да, с това, това се оправиш. Това, с тия пари се оправям. Какво би посъветвал шофьорите? Шофьорите да спазват, да се придържат към определената скорост. Разрешената скорост, която е дача. Да има дисциплина, да спазват, това е. Това е основното, което може да запази живота им на пътя. На пътя, да. Бай Стефан Парулски често съветва колегите си да уважават шофьорите, защото по думите му всички трябва да бъдат равноправни на пътя.